пресконференция на районната избирателна комисия споменахте, че има арестуван кмет на населено място на територията на община Симитли, че са се извършили доста нарушения, за които вие лично сигнализирате и държите да бъдат проследени и проверени. Кажете каква е ситуацията? Както винаги в Симитли вота минава много от напрежение и това. Да, арестуваме кмета на Брежани за заплахи към наш член, който е в избирателната комисия. Отделно имаме много груби нарушения в село Черниче, 25-та секция, където въпреки че имаме член, въпреки че имаме застъпник, другите хора, те са в едно, вкарват си бюлетини вътре и никой нищо не може да ни каже. Сезирахме РИК в момента са там. Симитли изборите са опорочени. Има данни за арестуване на кмета на Симитли Апостол, за обиди, за заплахи на на Ангелина Попова, която е кандидат-депутат от фирма Величие. Виждаме същата арогантност, същата корупция. Виждаме, че там активността е близо 60%. И най-големите нарушения са там. Да, това, което спомена господин Бусаров на пресконференцията в 19 часа, най-голямата активност, най-много хора са гласували именно в община Симитли и в община Белица, където знаем пък за община Белица за друго нарушение. Там възрастна жена не гласува, гласува някой вместо нея. Това ще се проверява. В Симитли вие искате да бъдат касирани изборите. Обаче той ви отговори, че това няма как да стане през районната избирателна комисия. Той да сезира ЦИК, да видят всички доказателства, да се проверят доказателствата и да се види, че в Симитли е наличие на манипулиране на изборите. Не само тези избори. И предните избори също имаше манипулиране. Имаше жена, която е гласувала тук, пък тя също си гласувала в Испания. В Симитли, в Ораново, на предните избори се затвори секцията. 3 часа беше затворена, никой не беше допуснат и след това урната беше напълнена догоре. Тези неща ги виждаме сега и постоянно и на тези избори. В Симитли манипулациите са много голями. Точно вечерта преди изборите ние с нашите хора, които са в секционните комисии, отидахме да запечатваме стаите с бюлетините. 2 джипа ни притиснаха. Да. И 6 човека бяха арестувани. Ето сега кметове арестувани. Симитли е страшен проблем, но откъде идва проблема? Проблема идва от там, че тези хора са огромни корупционери там, огромно източване на средства. Така, вие хвърляте едни обвинения, които трябва да бъдат доказани. Разбира се. И разбира се, ние като медия ще проследим какво се случва това и ще потърсим гледни точки. Виждам, че тук заедно с вас, представители на Величие, има представители на чуждестранни организации. Кажете няколко думи, защо сте ги поканили? Всъщност, каква е идеята? Това са неправителствени организации от Германия, от Швеция. Тук днес видяхте на пресконференцията, бяха 3 екипа от международни агенции за проследяване на изборите. Тези хора са в шак. В момента те излъчват директно. Ето сега, нека да видят Европа, да види Урсула фон дер Лайен. Нейните представители тук, които са Бойко Борисов, да видят какво се случва, Европейския съюз, да видят какво се случва с техните пари, с нашите пари. И на финала няколко думи за Величие. Какви са вашите очаквания? Виждаме вече и социологическите проучвания. Ние от Величие, за нас е важно да има честен и почтен вот. Няма значение за кой и да е. Въпросът е да бъде честен и почтен вот. Да не ощетяваме бъдещето на българските деца. Това ни е най-важното. Дали ще бъдем вътре в парламента или ние вършим работа и извън парламента, видяхте колко много работа свършихме, бяхме до всеки един човек, който имаше проблеми, така че това е единствената партия, която върши работа на терен. Така че ние сме за честен и посъден и честен вот и който е най-добрия, той да може да спечели, а не по такъв арогантен, нагъл начин. Благодаря ви. Това е финал на нашия разговор. Боби, готови сме след 8:30 да почнете много интересно. Не знам,